Тези ограничения и страхове се появяват от взаимодействието ни. Първо с родителите, после с детската градина, после в училище. Обикновено могат и по-късно да се появят, но от най-ранните ни детски години. Оцеляването ни зависи от това да принадлежим към семейството. И дори да е имало някакво насилие по отношение на нас, ние не сме можели да си поставим границите и да реагираме по успешен за нас начин. Тази травма обаче стои в подсъзнанието и ни кара, когато пораснем, да възпроизвеждаме подобни ситуации, така че да може да се справим, да реагираме по успешен вече за нас начин, защото ние вече сме големи и имаме повече ресурси. Има такива изследвания, показват на човек ябълка и на магнитен резонанс виждат какви участъци от мозъка се активират. След което го молят да си представи тази ябълка как изглежда и се активират пак същите участъци от мозъка. Как да използваме това свойство на мозъка? Първото, което трябва да направим, е да се потопим в тази негативна емоция, след което да се пренесем в този най-ранен случай, който сме си спомнили, и да потърсим дали имаме предишен случай, в който сме имали пак такова усещане в тялото. След което вече можем да се върнем във всеки от тези предишни случаи и да ги преживеем по нов начин с ресурсите, които имаме в момента. Благодаря ви, че гледате този епизод. Той е посветен на нашите ограничения, страхове и на това как да ги преодолеем. Ако това ви касае, струва ви се интересно и ви вълнува, подкрепете ни, като натиснете бутона отдолу Subscribe и се абонирате за канала ми. Здравей, Ангел! Днес ще си говорим с теб за темата с страховете и ограниченията. И бързо да те попитам, ние раждаме ли с тези страхове и ограничения или в последствие те се появяват? Ако изключим за момент идеята за предишни животи, всички сме родом от детството и тези ограничения и страхове се появяват от взаимодействието ни първо с родителите, после с детската градина, после в училище, обикновено не винаги, могат и по-късно да се появят, но от най-ранните ни детски години. Например, страх от изоставяне как се появява. Когато ние сме малки, ние се раждаме ембриони и изцяло зависим от мама, за да оцелеем. И когато тя поради някаква причина отсъства, елементарно отишла е в банята или комшийката е звъннала, ние очакваме всеки момент тя да дойде и да ни нахрани, ние се чувстваме заплаха за живота си буквално. И емоцията негативната е много силна. И ако това се е повтаряло често, ако тази майка е била студена и не е откликвала на нашите потребности, ние в първите си месеци имаме потребност от контакта с тялото на майката. И тя не ни го е давала това, то съответно се получават някакви страхове или комплекси или ограничения по-нататък. Или друг пример, да кажем, ние вече сме станали там на 2-3 годинки, изследваме света, тичаме насам-натам, искаме да бръкнем в контакта, всичко ни е любопитно. Естествено трябва да се погрижат нашите родители да оцелеем и мама ни казва: не ходи там, не прави това, бъди послушен, прави еди как си. И ако това е по-строго, малко грубо дори, то ние това го възприемаме като насилие. И съответно, това по-нататък влияе върху живота ни. То със сигурност на всеки от нас в детството са се случвали такива неща. Това е напълно естествено за един детски ум да ги възприеме като крайно негативни тези ситуации. Как после в последствие не се отразяват тези преживявания? Когато сме били малки, ние не сме имали избор. Ние сме изцяло зависими от родителите си и оцеляването ни зависи от това да принадлежим към семейството. И дори да е имало някакво насилие по отношение на нас, ние не сме можели да си поставим границите и да реагираме по успешен за нас начин. И тази травма обаче стои в подсъзнанието и ни кара, когато пораснем, да възпроизвеждаме подобни ситуации, така че да може да се справим, да реагираме по успешен вече за нас начин, защото ние вече сме големи и имаме повече ресурси. И ще дам пример. Наша студентка има страх от говорене пред хора. И обърнете внимание каква работа се е избрала. Тя е специалист в човешки ресурси и на нея се налага да презентира и да води обучение. Шеф, който не се съобразява с мнението ни, притиска ни или дори интимен партньор си намираме, който използва насилие срещу нас. И ние тогава, като сме били малки, не сме имали избор, но сега вече, когато сме големи, може да си сложим границите, да напуснем работа или по друг начин да изкомуникираме нещата.
Спомена за страха от говорене пред публика. Аз съм го срещал някъде, че това всъщност е най-често срещания страх, дори по-често срещано смъртта. Нали, това е нещо широко, всеки човек го е изпитвал. Трябва ли да ходим на курс или на някаква терапия, за да го преодолеем? Аз имах такъв страх, затова си избрах такава работа, трябва да говоря пред хора. И при мен как се реши това нещо? Просто аз свикнах. Отначало говорех, беше ми дискомфортно, не умрях. Всичко мина благополучно, след което следващия път беше по-малко и по-малко. Но за съжаление не при всички хора се получава така. Има хора, които те знаят за този страх. Такъв беше случай с Калина. Те знаят за този страх. Те са се подготвили много добре за презентацията. Научили са наизуст това, което трябва да говорят. От сън да ги събудиш и да им кажеш една дума, те могат през 3 думи напред и през 4 думи назад да повторят всичко. Разказвали ли са го на всички роднини, приятели и близки, това нещо, което трябва да го презентират. И идва момента, те се изправят пред аудиторията и се получава нещо подобно на паническа атака. Получава се тунелно зрение, дишането става такова накъсано, болка в гърдите, изпотяват се със студена пот и така нататък. Тоест има хора, при които това е много силно. И това, което правим ние, е, че им помагаме да намерят причината за това състояние, да се върнат тогава и да променят нещата. Той да се върнат в миналото, в момента, в който са преживяли ситуация, която провокира този техен страх. Да. И това, което ни помага, е свойството на човешкия мозък да реагира почти по един и същи начин на това, което се случва в реалността и на това, което си представяме. Има такива изследвания, когато, да кажем, показват на човек ябълка и на магнитен резонанс виждат какви участъци от мозъка се активират. След което го молят да си представи тази ябълка как изглежда и се активират пак същите участъци от мозъка. Да, как да използваме това свойство на мозъка? Първо да използваме това свойство, за да намерим причината на този страх, който имаме. Като за целта трябва да влезем в негативната емоция. Всъщност това, което на мен много ми помогна, беше да разбера, че негативните емоции не са страшни. Нали, болката е част от живота и ние изпитваме болка, за да се научим на нещо, да се предпазим от нещо. Болката и негативните емоции, те са полезни, за да ни предпазят от нещо, да ни дадат някакъв сигнал. И може да се отнасяме спокойно към тях и тогава много по-малко ги усещаме като негативни. Така че първото, което трябва да направим, е да се потопим в тази негативна емоция, да си спомним последния път, когато е било особено силно усещането, когато ние заставаме пред хората и изпитваме това състояние, което е подобно на паническа атака. Да задържим това състояние и да се отпуснем и да потърсим какво ще излезе в спомена ни. Възможно най-ранния случай, когато сме имали такова състояние. Не такава ситуация, а такова състояние. Такова усещане в тялото. Тялото ни помни. След което да се пренесем в онзи най-ранен случай, който сме си спомнили, да потърсим дали имаме предишен случай, в който сме имали пак такова усещане в тялото. И така, докато не може да си спомним по-ранни случаи. Какво трябва да направим след това? След което вече можем да се върнем във всеки от тези предишни случаи, или поне в 3-4 по-силни такива случая, и да ги преживеем по нов начин с ресурсите, които имаме в момента. Как да го направим? Например, връщаме се в някои от случаите. Да, обикновено какво се случва? Обикновено излизаме да говорим в училище пред там, изкарват ни на дъската и ние нещо сме се объркали, всички ни се смеят и ние се чувстваме зле и тъй като емоцията е много негативна и се получава това нещо. И когато се повтори няколко пъти в живота ни, то съответно то се затвърждава. Така че ние се връщаме първо в най-ранния случай и виждаме какви ресурси са ни били необходими там. Например, увереност, спокойствие, непокизъм понякога казват хората. Добре, но тези ресурси ние ги имаме сега, тогава дали сме ги имали всъщност? Естествено, че не сме ги имали и затова сега ще ги пренесем там. Как да ги пренесем, може би е въпроса, като си спомним, например, ако ни трябва увереност. И ние си спомняме кога бяхме уверени. Ако никога не сме били уверени, когато говорим пред хора, то е ясно, ние сме били уверени, когато караме кола, например, или когато нещо готвим, или когато говорим с приятели. Всеки има моменти, когато е бил уверен. Или най-малкото човек
в един момент е уверен, че му се ходи до тоалетната. Такива битови моменти има, или физиологични. Тоест човек намира състояние, кога е бил уверен. След което си спомня кога беше този момент, когато беше особено уверен. Къде се намираше, какво виждаше, чуваше и усещаше в този момент. И усещането се появява тук и сега. Не винаги е на 100% колкото онова, но с тренировки ние може да се научим да влизаме в състояния, които ни трябват на 100%. И след като влезем в това състояние, да кажем, ако увереност и после си спомним кога сме били спокойни, докато лежим на плажа, и ги съберем тези състояния, и с тези състояния ние вече мислено се връщаме там някъде в детството и преживяваме ситуацията. А ако човек никога не е имал тези ресурси? Имал съм такъв случай. Имаше една дама, на която и трябваше непокизъм. И там вариантите са два. Единият вариант е човек да си представи той самия как би се чувствал, който може би е по-трудно. Другия вариант да си спомни друг човек, който има такова състояние. И когато си спомни другия човек, да си представи, че той е другия човек. Какъв е езика на тялото на другия човек, как диша, как стои, как гледа. И именно тези наподобяване на физиологията на другия човек ще предизвика в нашето съзнание подобно състояние. Ние така сме се научили на базови поведенчески навици, наподобявайки родителите и по-големите си връстници. Добре, тук идва следващия въпрос. Достатъчно ли е да преживеем отново тези минали травмиращи моменти вече по позитивен начин с тази емоция, която искаме да пренесем в онзи момент? Това достатъчно ли е, за да преодолеем нашите страхове? Трябва да проверим. Обикновено е достатъчно, но е добре да проверим. Как да го направим това нещо, като си представим бъдеща ситуация? Тоест най-лесно е като отидем и се справим пред хората, да кажем, ако това е страх от говорене пред хора. Но ако нямаме тази възможност тук и сега, можем да си представим, да кажем, предстои ни презентация след една седмица, ние виждаме себе си застанали пред хората, виждаме как им говорим, след което мислено влизаме в тялото си, поглеждаме хората мислено и наблюдаваме реакциите в тялото си. Ако са позитивни, значи всичко е наред. Ако не, връщаме се обратно и повтаряме стъпките. Тоест, целта е да преживеем травмиращите ситуации, толкова пъти да ги преживяваме, така че да се отнесем спокойно към тях. Тоест повторението и репетиция. Повторението с ресурсите, които са ни необходими в тези предишни травмиращи ситуации. Това е начинът, да. Има ли друго приложение тази техника? Да, има едно много важно приложение. Ние сега говорихме за неща, които са станали в миналото. Ако ни предстои нещо важно, ако имаме някакво предизвикателство, за което не се чувстваме сигурни, може да направим пак нещо подобно. Само че в бъдещето да се програмираме, да минем през това предизвикателство по позитивен начин. Как да го направим? Първо правим нещо като мислена репетиция. Тоест да кажем, ако ни предстои разговор с важен човек, ние си представяме как там след една седмица, примерно, или след колко, виждаме физиономията на този човек или мястото, където ще протече разговора и мислено преживяваме този разговор. Наблюдаваме усещането си в тялото, какво се случва и така нататък. След което проверяваме, ако не се чувстваме достатъчно уверени, какви ресурси са ни необходими. След което пак отиваме в моменти, да кажем, ако пак най-често увереност, спокойствие, бърза мисъл, понякога малко наглост, дори се е случило мои клиенти да казват, че им е необходима. След което проверяваме в какви моменти от живота си сме имали тези ресурси. Пак си представяме кога беше това, кога, да кажем, имах бърза мисъл, къде беше, какво виждах, чувах и усещах. Влизам тук и сега в това състояние с бърза мисъл и там другите, които ми трябват, увереност, спокойствие, събирам тези състояния и с тях преживявам момента, отново преживявам момента, който виждам физиономията на този човек, виждам мястото и преживявам по нов начин тази комуникация, докато съм доволен от това, което се случва. И се получава вече нов условен рефлекс. Просто като видя физиономията на този човек, автоматично си включвам тези състояния. И по този начин ставаме по-ефективни. Значи това е много интересно, защото се оказа, че ние хората не сме безпомощни, имаме възможност да повлияваме сами на своето състояние.
Какви други възможности ни дава това? Има доста хора, които са жертви на състоянията си, защото те не знаят как да ги управляват. Аз се сещам за мой клиент, той ми разказваше за негова жена, с която е живял, и той предлага да направят нещо, да свършат някаква работа, да отидат да се забавляват, и тя му отговаряла: ама не виждаш ли в какво състояние съм? Тоест, тя не е знаела как, не е имала контрол върху това, как я връхлитат някакви състояния. Всъщност, когато ние умеем да го правим това нещо, когато се научим, ние го правим много често в живота си, когато с близък човек имаме приятен спомен и ние му казваме: помниш ли как, еди кога си бяхме, еди къде си, се случи еди какво си? И той човек мислено се пренася и двамата се пренасяме там, може да се смеем заедно, т.е. емоцията ни се променя. Точно това свойство на мозъка може да използваме, така че ако искаме да променим състоянието си, ако то е по-негативно, ние не можем веднага да го променим на позитивно, понеже самото състояние създава рамка на начина на мислене, така че може би е добре първо да се подвижим малко, да погледнем през прозореца, да сменим състоянието и чак тогава вече да си спомним да се опитаме да си спомним момент, в който сме се чувствали добре, уверени, спокойни, радостни, весели и така нататък. Изключително ценен епизод. Как да преодолеем страховете, ограниченията и да си повлияем на сегашното състояние, дори да повлияем на предишни наши преживявания, да ги преживеем по позитивен начин. Благодаря ти много, Ангел, за тази полезна тема. И аз благодаря.